Приказки. Под дъгата. Започваме. Искам приказка за някой храбър. Храбрият оловен войник. Не, много е тъжна. Приказка за храбрия... Храбрия шивач. Живял някога един беден шивач. Имало едно време един беден шивач. Една сутрин той стоял на прозореца на своето дюкянче и понеже нямал никаква работа, чакал някой да си скъса дрехата, за да дойде да му я закърпи. И точно тогава покрай него минала съседката му мармаладо-продавачката. Коя? Тази. Шивачът бил много гладен. Мармалад! Вкусен мармалад! Купете си мармалад! О, добър ден, съседе! Купете си мармалад! Добър ден, съседке. Вашият мармалад сигурно е много вкусен. Най-вкусния! Ще се купиш, нали? О, да! Бих искал да купя мармалад. Колко е 3 килограма? О, не, много са 3 килограма. 2? 2 също са много. 1? Да, ще купувам 100 грама мармалад. 100 грама? 100 грама, 100 грама. Добре, съседе, ето сега ще ви го приготвя. Шивачът взел мармалада, намазал си една филия сух хляб и се приготвил да яде. Добър апетит! Но точно в този момент влетели цял рояк мухи. Ах, мухи! Нахални мухи такива! Пирати такива! Марш! Ето ги! Пак дойдоха! Какво? Искате да си напълните тумбаците с мармалада на един бедняк? Не е честно! Марш! Марш! Ей, сега ще ви дам да се разберете, като посягате на чуж мармалад. Ето ви! Шивачът така се ядосал на мухите, че замахнал и стоварил ръката си върху накацалите филията мухи. Така? Видя ли какво направи? И какво толкова направи? Уби 7 мухи. 7 мухи, ама с един удар. Виж колко храбро и героично звучи. 7 с един удар, си казал шивача, взел едно парче плат и от него си скроил пояс. На поясът извезал с големи букви: Седем с един удар. Препасал го И тръгнал по широкия свят. Шивачът носил в турбичката си буца сирене и едно пиленце за приятел по пътя. Да,
Но точно в този момент пред него се е явил един страшен великан. Абе, малкия, ти какво такова тука, където още човешки крак не се е осмелил да стъпи? Олеле, какво страшилище! С един удар може да те смаже. Ей, кой си ти, бе, а? Там пише кой съм. Чети. Мога да чета. Мога. Я да видя. Седем с един удар. Седем наведнъж ли смаза? Ей, той нещо ме будалка. А я да взема аз да го поизпитам малко. Ей, малкия, сега ще взема онзи камък и ще го хвърля. Внимавай, къде ще падне? Виж, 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 виж. Великанът хвърля камък. Видя ли къде падна? А сега е шивачът. И той хвърля камък. О, той никъде не падна. Защото това беше пиленцето. Великанът взема втори камък и го направи на пух и прах. А сега е шивачът. Така стисна камъка, че направо вода пусна. Защото това беше сиренцето. Умен шивач. Видя ли? Брей, тоя май наистина ще излезе голям юнак. Ще трябва да се отърва от него. Да го пречукам с цепеницата. Ей, какво си говориш ти там? Нищо, нищо. Казвам, че ти, щом си такъв голям юнак, трябва да ми дойдеш на гости. Да дойде на гости? Не. Ще ме обидиш. Хайде, тръгвай. Добре. Идвам ти на гости. Не след дълго пристигнали в великанската пещера. Великана, както си му е ред, нагостил шивача и дошло време за лягане. Приготвил специално легло за госта си. Добре де, шивача не усетил ли, че великана нещо му крои? Разбира се. Малко след полунощ великана се появил с голяма цепеница в ръка. Ето го. Я заспал е дълбоко. Сега ще му дам да се разбере. Стъпвайте тихо, великански краченца. Ей, сега ще те размажа. Направо го разби. Разби бурето, което шивачът беше скрил под одеялото. Ето така шивача надхитри великана. Точно така. И шивачът тръгнал по широкия свят.
Вървял шивача, вървял шивача, вървял и стигнал до царския дворец. Я гледай, царски дворец. Брей, каква красота! Хайде да намеря царя. Точно така. Ще покажа юначеството си на царя. Хе-хей! Шивачът влязъл в двореца и се явил пред царя. Ваше Величество! Кой си ти? Аз, Ваше Величество, съм юнак. Повалям 7 с 1 удар. 7 с 1 удар. Че какъв юнак си ти? Но, Ваше Величество, прочетете, тук на поясът ми пише. Я да видя. 7 с 1 удар. Добре де. И за какво си дошъл в царството ми? За да покажа юначеството си, Ваше Величество. Добре, показа го. Хайде сега, изнасяй се. Но аз нищо не съм показал. Добре де. Щом като искаш да покажеш юначеството си, отиди и ме отърви от двамата ужасни великани, които опустошават земите ми. Хайде, изнасяй се! Но, Ваше Величество, вие какво ще ми дадете в замяна на това? Добре, ще ти дам половината царство и царската дъщеря за жена. Хайде, изнасяй се! Тръгнал шивачът да търси великаните. Не след дълго ги намерил дълбоко заспали до едно дърво. Качил се шивача върху дървото и хвърлил камъче върху главата на единия великан. Ей, братко, ти защо ме удряш докато спя, а? Бате, що ме събуждаш сега, де? Не съм те удрал, сигурно сънуваш. Сънувам, а? Ще видим тая работа. Хайде, заспивай и внимавай. Хвърлил второ камъче върху главата на другия великан. Сега, бате, ти пък що се удръш? Кой те удря, братко? Може би ти сънуваш. Я заспивай, заспивай, ама. След третото камъче, двамата братя се скарали.
Ей, побратиме, нали ти казах да не ме удряш докато спя? Чакай бе, бате, аз пък, нали ти казах, че не съм аз? Не, ти вече прекали. Не, чакай, елай. Ти кого удряш? Мама! Така шивачът победил великаните и получил половината царство. Оженил се за царската дъщеря. И били щастливи до края на дните си. Това беше една храбра приказка Под дъгата.